Какво се случи? Ние там го предържим тази кола. Бум! Ние пеше идваме той момчето с колелото. Голяма Обаче, сила кола. ние отгоре го виждаме, то караше някъде към 60-70. Той пресича и тук имаше един автобус и той силно караше. И момчето дойде до тук и той изведнъж, като го праснал един път с колелото и два пъти отгоре е така, като парашют го свърли. Да бъде смърт. Направо долу. Смърт предстои да бъдем. Каква смърт? Той Защото огледал той ли се? удари човека. Огледал ли се? Човек огледал ли се? Видяхме го с очи. Аз му записах номера и Его номер го просто не мога вземахме. да А избягам. бил ли адекватен? Бил ли е пиян? Голяма пълно положение беше тази кола. Коездача бил ли е пиян? Моля? Не, малко- Пиян пил ли е коездач? Малко, Малко. малко. Малко пи. Малко. Да. Ако е Една колкото бутилка вас, вино. ви в момента сте пили доста. Не. Не. Малко, малко. Това малко... Може да не е видял колата той. Сега, господине, мога би моля, ние видяхме с очи, че удари тази кола с Ние силно точно положение. на средата Виж, бяхме. къде го удари на бялото. Аз виждам, че сте доста наквасени. Моля? Доста сте пили. Не сме пили доста. Той така Аз съм изглежда. така говоря, и плюс това съм чистоглед момче. Аз не виждам. И аз Не виждате, ама сте видяли, че сте го видях ударили. с очи. Отдалеч. Бум! Виж какво го направи кола, виж какво го направи. Да, ми до една кола, до онова момчета. Ние сме приятели, Какво се бяхме един момент. Ние бяхме четиримата на гарата. Пехме по 2-3 ръки и от тук излизаме долу. Момчето не е карал силно, около 20 км. Така, както се минат нормално колите. Той е пиян, зигзаг прави и го ударя момчето той, защото върху колата отива. Никаква вина няма шофьора. Плюс това, Коездач. коездача е виновен, защото той е пиян. И аз съм пиян. И четирима сме пияни. Момчето няма никаква вина, за какво да го уволняваме? Няма смисъл. Ние сме виновни, не е той. Коездача на каква възраст е? Ми около 40 годишек. Аз съм на На три ръки, пресича с колело. Да, разбира се. Той кара бавно и пресича от този зигзаг прави върху колата. Сега той каква вина има момчето? Няма никаква вина. Как се казвате вие? Аз се казвам Рашко Янков Миланов. Добре, благодарим ви. Айде сега, бягайте. Само да ни кажете това. Изнудвали ли са по някакъв начин пияните Да, господа? исках да им дам пари да си ходят. Но вие отказахте. Отказах, исках да дойде полиция да разреши случая. Изскочили на платното, какво се случи? Да, изкочи пред колата. Погледна към колата и свилял рязко. Може би не са стигнали парите за още ръки. Нямам представа какъв е случай. Просто Как ви изглежда тази цялата ситуация? абсурдна.